Здравейте, приятели! Добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лилияна за тези, които са за първи път. Благодаря, че решихте да се отбиете на моя канал. Благодаря на тези, които за пореден път са тук, за да получат новини относно моето състояние. Благодаря, че се интересувате от него. И както неведнъж съм казвала, ако това, което споделям, успее да помогне дори само на един човек, значи си струва да го правя. И така, днешното видео е по-скоро споделяне на момента какво се случва. Извинявайте. Няма нещо специално, няма специален повод. Просто реших да се включа. Извинявам се за закъснението, с което пускам видеото. Просто забравих, че е понеделник. Забравих, защото четвъртък и петък ми беше петата вливка. И въпреки, че успях да мина доста леко, имам предвид и като вливка, и после като възстановителен период, но адекватността не е най-характерното нещо след подобно събитие. Да. Какво да кажа? Ами, четвъртък, когато беше първата вливка, беше много изнервящо обстановката, много чакане, много народ, много нерви. И в крайна сметка се прибрах вкъщи много уморена. За първи път се прибирам толкова уморена, но може би и огромната жега, която се случва в момента. Все пак днес е 18 юли. Вчера беше Света Марина Горешница. Тоест беше времето на горешниците. Според народния календар. О, извиняйте, ще си правя вятър, защото е много жегаво. Въпреки, че съм отворила прозореца. Четвъртъка мина, прибрах се доста уморена. В петък, в интерес на истината, беше доста по-леко мина, въпреки че тогава по принцип е по-тежкия момент, защото ми правят три вливки, включително и това, което е причина за окапването на косата и за гаданията и така нататък. Но мисля, че съм го споменала, както доктора ми каза, ти си млада, не мога да ти го спеста, защото заболяването е много бързо се развива и трябва да сме сигурни, че ще успеем да се спрем. Да ви покажа, вижте, имам коса. Не просто коса, имам тъмна коса. Почна да ми излиза тъмната коса, което е супер. Доскоро се чувствах като идиот. Извинявам се, не искам да обиждам никого, просто доскоро, като се погледна в огледало, си сега вече. Да, самата красота, но няма значение. Важното е, че нещата отиват на оправяне. Слава Богу, този път мисля, че успях да хвана схемата как да премина по-леко през възстановителния процес. Първо, четвъртък и особено петъка хапвах съвсем малко, съвсем леко. По-малко, не много често. И съответно, нали, наложи се да си взема естествено лекарството, което дават против повръщане, просто за да си го спеста. Защото макар и при мен по принцип да минават лесно и бързо тези неща, в смисъл рамките на 2-3 дена се възстановявам, проблема е, че започна ли веднъж да повръщам, след това става много сложно. И в този смисъл, колкото и да не обичам допълнителни лекарства, това ми помага и този път така подредих нещата и после също и съботата и неделята си хапвах доста умерено. Днес вече си позволих и салата да хапна преди малко, домати, краставица. Иначе какво ядях? Направих си една крем супа, любимата ми градинарска супа или картофи с моркови. Само че реших да пасирам, да бъде като кашечка, по-лесно да се яде. Защото друг проблем на лечението е възпалението на венците и там е много сериозна работа. И реших да почна с нещо мекичко, лекичко. След това вчера вкарах малко таратор, филийка с сиренце и таратор. И слава Богу, нещата отиват
вече към възстановяване. Вчера бях поканена да отида малко на разходка в планината, но добре, че реших да си остана вкъщи, защото с тази невъзможна жега не искам да мисля за други варианти. Да, друго интересно, което искам да споделя. Както казах в предишното видео, когато правих скенера, съответно ми казаха, че ще ми дадат болничен. И аз мислих, че като се почне от скенера и си един месец. Само, че се оказа, че не е точно така. Дадоха ми болничен от четвъртък, 3 дена, от четвъртък до събота, неделя. И понеже едва сега в този четвъртък ми беше, на 14-ти ми беше вливката, се наложи, добре, че бях говорила вече с шефовете и те нямам проблем с това, да се наложи да си взема отпуска. Така че и това е вариант, ако се налага нещо не стане с болничния, не се получи с болничния, защото това с болничните се оказва огромен проблем. От една страна от клиниката могат да дадат за определен период от нещото. В същото време личният лекар няма право да дава по закон болничен, докато си в дълъг болничен. И в един момент се отваря един период, който ако нямаш платен отпуск, взимаш неплатен. Или ако нямаш късмет с шефа, си търсиш друга работа, се молиш да оздравеш, да си намериш друга работа. За съжаление, нещата в България са устроени по този начин и това изобщо не е приятно. Но мисля, че е важно да се каже и да се знае, защото искам да кажа, че това се отнася не само за хора с моето заболяване, по принцип за болничния, както се случва в България. Айде и успях и да се олея. Дата. Нали, слава Богу, аз тък му си мисля, най-забавното, че тък му си мислих, и към Боже, сега на мен ми върви, на мен ми върви отпуска в междувременно, аз съм в болничен и свикам да живот и здраве след 1-2 месеца, вече нали, всичко приключва, връщам се на работа и аз се оказвам с цяла година отпуска, т.е. отпуска за цяла година, какво аз по-голяма част от годината не съм работила и след това излизам в отпуска, защото трябва да си взема дните. И така в момента се получи някакъв баланс. А другото хубаво в случая с тази отпуска е, че другия месец, когато взема болничния за този месец, има шанс да ми влезат една по-прилична сума, защото по закон болничния, аз съм го споделяла в онова видео, там където говоря с болничните, болничния със всеки месец намалява. Но понеже при мен ситуацията е така, че аз не съм работила на едно място дълго време и да намалява, при мен всеки месец е различно, защото веднъж съм работила на едно място, на една заплата, после минах на по-голяма заплата, после спрях да работя, защото така се случи и се наложи. И всъщност истината е, че аз до сега не съм получила 2 месеца едно и също заплащане. И даже има случай, когато на единия месец, т.е. на следващия месец, имам повече, отколкото съм взела предния месец, което е просто безумно, но аз нямам нищо против. Благодарна съм и на това, защото то ми помага да мога да оцеля психически, не само физически, докато всичко приключи, докато нещата приключат. Да, знам, че темата е много сериозна. Само момент. Извинявам се, но трябваше да затворя вратата, защото майка си пусна телевизията. Това е положението с болничните и с всички тези неща. Наистина вярвам, че са важни. На мен имаше хора, които да ми ги кажат още в началото, за да не бъда съвсем стресирана от това, което се случва. Добрата новина е, че от това прекъсване всъщност на болничния, все едно сега, като ми дадат от 14-ти болничния, все едно този
6 месече, тези 6 месеца или 180 дни, на които по закон имам право на непрекъснат болничен, започват отново. Защо е хубаво? Не знам дали съм го споделяла, не помня, извинявайте ако се повтарям, а някой може, ако съм го споделила, някой пък може и да не е гледал съответното видео. Та, защо казвам, че е хубаво? Ми защото това означава, че ако го нямаше това прекъсване, сега в края на този месец, т.е. тези дни, аз трябваше да хода, да напомням, че ми минават 180 дни и че от клиниката трябва да ми организират телкова комисия за удължаване на болничния. И не съм сигурна дали това се прави всеки месец след този период или се прави за следващите 180 дни, но искрено се надявам да не се налага да разбирам. Та на този етап е това. Първо ми стана много неприятно, като разбрах как стоят нещата, но после си казах, окей, има си своите добри страни. Крайна сметка не мога да направя много по темата, просто приех, че нещата са каквито са и при условие, че не мога да ги променя, просто приемам и продължавам нататък. Какво друго е интересно? Ми това е. Знам, че имаме още месеци кусур, докато почнем да се молим за топло, че повече даже. В смисъл, не знам как е при вас, на мен жегата почва да ми идва много на нагорно. И като не се чувствам и физически, и психически добре, това още повече ме натоварва. Общо взето през деня не мога да правя почти нищо, защото е прекалено горещо. Но пък от друга страна, това е момента, в който човек разбира какво може, колко може и докъде може. И аз установявам, че мога. И мога много повече, отколкото изобщо съм си мислила, че мога. Така че, щом аз мога и вие можете. Айде да завършим позитивно. Благодаря, че бяхме заедно. Ако видеото ви е харесало, то... Ако видеото ви е харесало, знаете процедурата, палче, харесване и така нататък. Омръзна ми да повтарям като някаква латерна. Всички, които гледат YouTube, учуват постоянно. Така че, ако ви е харесало и искате да получавате известия, знаете какво да направите. Още веднъж благодаря, че бяхме заедно и до следващия път. Чао, чао!